Здравейте отново. Така, това е вече... Така, тук идват разни проблеми. Вече сме на парт 4, как? На парт 3. На парт 4? На парт 3. Добре. Така, парт 3, парт 2, парт 1. Да. Имаме много партове. Ще ми пипаща. Така. Това е акаунтът ми в момента. Сама е в един рум. Ами няма какво да ви покажем, освен да ви покажем как да се намери от сайта Toolbar без да го теглите. Така, бих ви споделила как се прави от Toolbar. Не теглен, да, но ще излезем от TimeView, което означава, че няма да ми запознава. Така. Както винаги, трябва да внимавате нали, трябва да внимавате, защото ако влезете в някой неправилен сайт, може да ви излезе някой вирус. Така, ще го ставим на страна, така. Нападът ще го отстраним. Скайпът си е нормално долу. Така, нашата приятелка, където играе много Айнво, каза, че ще дойде за 5 или 6-тия парт. Така, не знам колко парта ще има, нали, разбира се, но все пак. Пишете Айнво и ви излизам ето това. Опа, видите? Горното се цъкаемво, One click, да, разбира се. И ето го, линкът. И го цъкате. Ето, че имаме само 44. Всеки месец на акаунта след първия път ще ви дава кредити от Айнво. Само по 300. Защото ако първия път си го взел, не може повече. Не може да даде 1000, само 300 постоянно. Това е линкът. Ако искате си го погледнете. Ако искате си го запишете на някой лист или в компютъра. Да. Както, нали, да го може да го запазите, за да знаете как да си намерите този линк в Toolbar за Айнво. Така, искат да знаят как се прави от пер. Пер, вече няма пер. Няма пер. Просто нейният акаунт няма пер. Да, защото ми е от 16 години. Да. За да има пер, трябва да имате навършени 18 години на акаунта си. Така, сега ще покажем как се прави Айнво. Така. Айнво, геймчалата. Направо ще такът се изпълните. Ето. И ви излиза това. Така. Защо сте влезнали все пак? Говорим за първоначалните хора. Те още даже не знаят играта. Ето. Вие предполагам знаете как. Ето в логина има Сигнал. И го цъкате. Ето ви всичките модели, които искате. В парт 4 ще има Айнво кредит. Няма значение кой ще чакате. Любимият ми модел на Айнво герой е... Чакайте да го намерим. Извинете, че е малко трудно, но... Трябва да намеря любимият си аватар. Ето го. Така, това е тя. Извинете, просто така се случва. Така. Може ли някога да ви затруднява, но трябва да се научите все пак. Така, на профил едно. Примерно пишете парола. Така, този акаунт, щом свърша с него, сега ще ви напиша името и паролата му, може да си го вземете, когато си поискате. На профил едно. Парола 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така, обичайното. Сега, да проверя нещо. Да. Така, сега създаваме си
АБВ. Така, регистрирай се. Знаете как се регистрира? Да. Можете и от Yahoo, можете и от много неща. Така. Но, профил. Така, тук не пишете кломб така. Така. Изчакайте. Така, правим въпрос. Така. Така. Тук избираме, че сме жена. Примерно 3 февруари. Избираме случайни години, които са важни. Така. Създаване на профила. Копирате линка. Така, копиране. След това тракате на тук и го пишете тук. Аз винаги съм избирала юни 25 1995, за да е на 18 години или 19 години. Ако например не виждате, не можете да разберете какво пише тук, ще щакнете да релорне. Това вече го разбирам. Това е Гигия. Разбира се, на всеки акаунт излиза различно. Така. Първо ще си копирам името. Креирам акаунта. Ето така. Който има инфо, го даунлоадвам тук. Разбира се. Така. Ето го на профил. Така. Първият ви кредит, който ще направите, е от АБВ-то си. Така. Запиши проверка. АБВ-то. Влизате. И тук трябва да пише Zainvu Inc. Така, за малко ще има part 5, който разкривам как се правят кредити Zainvu. Но малко ще закъснем, защото имаме малка работа. Така, go to my homepage. Не е нужно да влизате в homepage си, но все пак. Вътре page. Ето това ми е homepage. В момента акаунтът още е... Така, вече може да махате АБВ-то. Всъщност, вторият кредит се прави ето така. Излизате от този профил. Отново влизате в АБВ-то. Влизате си във вашето АБВ. Извинете, без главни букви. Така, влизаме в АБВ почтата. Така, влизате в друг акаунт. Имаме само малко време. Сега ще ви покажа part 5. Ще изчакаме. Сега ще ви покажа в part 5 как се прави този вид кредит. 3, 2,